Здравейте, хора! Днес ще рисуваме и ще видите какво ще рисуваме. Първо, тук така ще го обърна. Да, ето така на вас. Така трябва да ви. Този път... Не. Тенис. Вижте какво ще напиша. Тенис клуб. Тенис клуб. Кърджали. Кърджали. Тенис клуб Кърджали. И запишете се в тенис клуб. Чакай, не разкажа всъщност. Чакай, ето. Как да ви покажа, ето, записали се в тенис. Чакайте да ви така към мене. И ето, гледайте, запишете се. Камера, ако не спре да пада, ще я изгоня. Добре, айде, ето. Запишете се в тенис. Ето тук. Това е тенис. Това е и тенис клуб. Тенис клуб. Кърджали. Айде. Това е тук и почваме на другата страница да пишеме. Поска. Ето, написах вече поска на инглис. Ето, ви кажа, ще почва от Р. Пос. Някой да не го прочита, чакайте. Рогса. Не, това е поска. Поска маркет. И сега ще видите какво ще направим. Тук, значи, какво бяхме да рисуваме? Да. Добре, хора. Почнахме да рисуваме. Да, лице. Ще рисуваме лице на... И после отстрани поска маркерите. Окей, айде да започваме. Айде, цял свят тук ще ме гледа, ако иска да се учи как да рисува. Ето така, цял свят, нека ето, така. Ето, тук е ухото. Тук някакви те неща. Ухото, нещата. Ухото. Добре. Хора, виждате ли как не става добре? И ако искате те маркери, много са хубави. Ето, вижте как изгледат. На камерата. Ето. Много са хубави, много са качествени пък. Имат и две страни. Имат ето такава, където е така пише. Имаме ето така, например, да
А пък имаме и ето такава огромна страна, където ето така. Е така голяма. Ладно, аз гледам в момента към камерата. И горе-долу се правим без да гледам. О, много добре става тук. Ой, хора, хубаво. Хора, ако обичате поска, все пак, поска. P-O-S-K-A. Пос. Не питайте защо на английски език, да може да разбера, че това е поска. Да. Тук сега очите трябва да направя. Точно носа не мога, ама ще се опитам. Точно брат, носа не мога. Очите като някакви китайци ще го направят, затова е ясно. Ето така. Направя. Ето така. Добре, хора. Не ми се смейте, моля ви се, хора, това, което ми се подиграва, просто можете да не идва тогава в видеята ми, където рисуваме хора. Където видят поска, значи тогава рисуваме видеа с рисуване. Поска, значи рисуваме нещо. Ама, щом видите лице, магите се тогава, щом така ще се подиграете с хората, брат, които не може да рисуват толкова добре, брат. Вие трябва да ходите в... да не кам къде. Тук за моят канал не искам такива мембъри. Искам хубави хора, брат. Искам, брат, вече искам да са стигнали. Искам поска. Ето, вижте. Ето, пъхнете. Вижте. Ай, смени се сме. Тенис, куп кълджали, просто тенис куп кълджали, брат. Тенис куп кълджали, знаеш какво? Ще се запознаете с мен с ютубър, български ютубър, искате ли? Ако не искате, това е ваш проблем, брат. Просто ваш проблем. Тук не интересува нещо. Айде, ако ми влезе нещо, тук ще се натисна. О, малка. Добре, хора, Хора, ще правим това съм аз. Просто да кафява коса ще се направя. И после ще сложим ето. Да се вижда. Хора, ако ми се подиграте, просто не рисувате. Не ви искам, просто който пишете наистина, толкова пишете наистина. Тук не знае на кой сега се намира, но се сами на другите картинките. Тук невъзпитани хора може да ви имаме. Моят канал абсурд да имаме някакъв. Ако има някакъв, веднага да пише коментара и лошо. Лошо ще стане. Тук ние сме тук за учене, не знаете. Учим се. Учим се от грешките. Учим се от грешките си. Както всички знаят, това е грешка. Учим се от грешките си. Имате предвид, че никога... Ето, покажам ви, ето. Подиграйте се, дайте. Който е добър човек, няма да се подиграва. Това е. Сигурно си ясно, брат, ти ако си някакъв толкова добър човек, като... Точно каза кой. Иван, ако гледаш това видео, Иван Манделев, може да ти се обливай се за канала, ако не гледаш. Ако не, мой проблем. Не е мой. Какво е проблемът? Добрите хора, казвам. Добрите хора ще подкрепят българите. Ама ако не си добър, брат, да се маха от моя канал. Аз не искам такива. Такива мангали като вас. Те, не искам. Ще ги наричам мангали тогава, всяко видео. Сега ще кажам, всеки, който обижда картинките, мангал. Мангел.
Сега някой да ма хейти. Нека да ма хейти, бе, после се види се, кармата се връща. Ето карма, винаги си има карма. Това видео това видео трябва да го гледа цяла България хора. И хора, ето това би трябва да е моя завършен отряд. Просто гледайте се. Чекайте! Долу абонатите! Хайде, моля ви се! 2024. Хора, искате ли да ви кажа едно нещо? Един показ. Ето това е моя финален резултат. Тук една топка само да направим бързо. Ето, готово. Нашия финален резултат. И вижте сега. Първо. На курицата. Това е курицата. Ето, няма тук. Ето, не може. Не може, вижте тук. Топ. Не се мога. Който е добър, поска марки. Поска. Ето. И печалбата!